Сега, какво да говорим тук за хората? Значи моите момчета няма са правят на големи мафиоти, защото като видите буркана е направо опръскан шкалника, насираш цялата кола, после и автомилката не може да оправи. Тъй, че на мен няма ми прикажеш, защото аз като видя бурканите направо ги блъскам, ги обръщам през таван. Ти знаеш, никога не са ме фащали мен като бягам в автомобил. Знаеш, последния път ги приключих, извъняли на смяната и викали, брат, ни караме 168 и изчезва от фаровете. Това нещо е, защото аз като карам крадена кола и като ма гоня 10 патрулки, карам без да натискам спирачката, дърпам ръчката да държа на копче с ръчна, защото само тогава, като те дърпаш, не светват стоповете. Знаеш какво правя? Карам с 200 гасе фаровете за по 20 секунди. Правя ги луди, разлиш, те се обръщат през таван. Затова ти казвам, че истинският Джейсън Стейтъм няма да се ебаш. Аз съм най-добре. Никога не съм фащан с кола. Бягал съм дори с жигула комби. Пак ги направих леки. Разлиш, дърпам ръчната Underground, Вин Дизел, Дуейн Джонсън с халата. Майка беше и ба, разлиш, аз съм пълен психопат. Аз съм готов да умра, но не и да спра. За разбрали, куките много добре го знаят. Последния път дойха 15 педала, ама скачаха в къщата в едно село. Знаеш какво стана? Сложих камуфлажа, бягам с мачетето, прескачам огради десантно. Разделеше, закачих се като Васил Левски и за птиетата ма спират, се едно, че отцепиха района. Знаеш какво стана? Накрая се предавах, защото баба ми и дядо ми в моето село ще ги приключат тях. Аз викам, не мога да еба родата си, ще умра, няма оставя някой ги притесня. Върнах се, само лягам на земята и викам, Мария, предавам се, къде е мачетето? Трипери му пистолета, викам, ей, джендър, идея, ще ма гръмниш тук пред баба ми, ще се върна като призрак направо, ще те изнасиля, така им триперят ръцете им правят, не може да държи пистолета, майка ти ще и бай по кук, разеше. Легнах, предавах се, пак излях, там заминавам. Последния път, знаеш какво ги направих? Изкъртих килета първо районно, блъсках я 2 часа чисто, но направо дълбоки андерграунд, като някой носорог се засилва, направо с главата. Изкъртих килета, драснах нагоре, бягам от полицията, звъннаха паник бутона, идват джендерите качулки. Генгбенг, маняк, ММА, сега ще ви покая кой е Конор Макгрегор, направо ключови, пляс, 4 минути не мога да ме оправят 8 човека лек. Накрая чекам ми изкараха рамото, вързаха ме като граф Монте Кристо, приздол глезените колината на пейката. Знаеш какво става после лек? 4 часа така и само имаше, остана един от смяната и викам маняк. Сега ще видиш, брат, бачкаш тук за 6-тен лес на страната си униформа отзади, имаш война на Уайсна на униформата на газа. Педераз, викам, сега като изгледат вечерта 7:24. Знаеш какво стане, Елек? Ще дойда, направо ще те взема в багажника пред вас и ти приключи, защото аз убивам дори полицаи. На харабия, нали знаеш, Джими Италяно, няма задна, брат, да. Нали знаеш Майкъл как му пръсна шибания Мензи, Соня си остави Менза на стената, брат, вътре. Да, много яко, брат, брат, много яко, да. Защото той е бахти анимационният герой, той е транспортера, да. Ела някой път се снешни с мен нещо да ми дължиш пари, да видиш какво ще се случи. Примерно, пробвай се, нали, кажи, че го изпалят, дам, ще фърля материала, ще кажа, брат, много е яко, удари се в носа, пляскай се, карай колесницата на Амон-Ра, изтърви белите кози и ела виж как искаш да ме изпалиш с парите, да видиш какво ще се случи. И като зачукам с брадата да набарам на публично да ти изкарам мачетето и направо ще молиш на всички богове. Разбрали? Така че другия път, който реши да настръхва, да се образява какво прави, защото аз съм чисто луд. 5 пъти съм лежал в психотоманяк връзван. Мен като идва да ме прибира, знае, че човека не отговаря за постъпките си. Разбираш ли? Майка би ще и на всички, няма се и паец мен, ще ме избия до крак, сам съм мафия, аз разбираш ли? Аз съм Джетли, аз съм много хора, аз съм Ахил от Троя, майка ти ще и ба. Аз съм Ръсел Кроу, аз съм Центурион, аз съм Гай Юлий Цезар Педерас.